Хайде крана! Ти кой сърдит, кой разсърден? Хай, че няма тръгвам никъде аз с тях. Хайде крана нагоре. Потегляйте. Уа! Къщичката на баба Яга. Хайде да им сега на кого ще му трябва кран нагоре. Ще ме базикаш, а? На кого ще му трябва кран? Николета, какво припадна? Голяма пързулка сана. Така, горска пътека на приказките. Горска пътека на приказките. Аз съм най-отзад и съм най-рехата. И вие като он екскурзовод на леденика ни дадах чекич малко почивка, бе. Какво загребахте нагоре? Лоп. Като он екскурзовод на леденика, хайде цапа лупа. Яга, айде. Още един припаднал имаме там. И аз ако падна? Чича Митко ще снима ли? Че е хубаво тихо, ама кога във Варна такава зима? Никога не е било. Кое, мамо? Което? Това е станало много красиво. Ще запросме, моля те. Какво? Ангелите да направим. Да. Хайде, Вите, снимай! Абе, няма снимай. Митко, бе! После къде ще живи, кой ще направи? Чакай, ела, снимай! Ангел, че иска Христа да направим. Айде, мала не да прави ангелче. Тя майка ти, тя е един ангел. Айде. Вълшебник. Пади. Внимай, на това бе няма просто. Пади. Това е клип. Давай. Дай.